Сателитите и марсоходите на НАСА периодично ни изпращат снимки от червената планета, на които, освен обикновените марсиански пейзажи, често ставаме свидетели на някои доста странни обекти, сякаш създадени от разумни същества. Някои от кадрите, като например лицето на Марс, заснето през далечната 76-та, за което вече съм ви разказвал, се оказват просто обикновен релеф, щом са заснети отново с по-висока резолюция. Други обаче будят сериозни съмнения и опитите на НАСА да ги обяснят с обикновени явления звучат просто крайно неубедително. Вижте какво съм ви подбрал и решете сами в новата топ 10 мистериозни аномалии на Марс, които ще ви стреснат. Ако ви харесват подобни видеа, то абонирайте се за канала и станете част от най-голямото YouTube семейство за България. И не забравяйте да чукнете една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. Промокодовете за отстъпки в сайтовете OZON.BG и Yardes, както винаги може да откриете тук и тук. А ако си падате по мистерии, може да си вземете някои от книгите ми за България, света или Вселената, или най-новата, 50 невероятни загадки, в която ви описвам някои малко известни и интересни тайни. Линкчета към всички тях оставам долу в описанието. Благодаря ви! Вярвате ли, че на Марс някога е имало разумен живот, или дори, че все още има? Споделете ми в един бърз коментар долу. Номер 10. Реки на Марс. Някога на Марс е имало плътна атмосфера и вероятно топъл и влажен климат, в който е могло да се зароди и развие живот. Доказателство са речните корита и празните басейни на езера, морета и дори океани. Според учените, преди около 4 милиарда години ядрото на Марс изтива, магнитното й поле изчезва и слънчевият вятър отнася голяма част от атмосферата й. И планетата става негодна за живот. Дали обаче е така? Вижте тези ясни останки от езеро и извираща от него цяла речна система. А това корито е толкова ясно дефинирано, че няма как да се обърка. За 4 милиарда години ерозията и неблагоприятния климат на Марс трябваше напълно да са ги унищожили и от тях да не е останало нищо. Но на тази снимка учени смятат, че реката е изчезнала преди едва 1 милион и 800 хиляди години. Още повече подозрение буди тази фотография, на която ясно личи синкав материал, намиращ се в каньон. Наистина, или данните са малко, или не ни казват всичко. Номер 9. Раковина на Марс. Че на Марс някога е имало вода и вероятно още я има в течно състояние, вече не се отрича и научната общност го е приела като доказан факт. Относно наличието на живот обаче, официалната наука е категорична, че следи от такъв не са открити, дори и в най-примитивната му форма. Как обаче от НАСА обясняват наличието на ето тези техни снимки от марсохода Curiosity, които много приличат на раковини на древно морско животно в изчезналите марсиански океани? Ами, много просто. Обясняват го с пареидолия. Това е склонността на хората да виждат познати неща и форми. Как ви се струва? Дали ви се привижда раковина или от НАСА се опитват да скрият от хората важна информация? При това тази раковина съвсем не е единствената открита на снимки от марсоходите. Изследователи твърдят, че са намерили поне още 15. Номер 8. Дървета на Марс. Какво ще кажете за тази снимка? Прилича на някоя рядка гора на Земята, снимана от дрон, нали? Ако беше така, нямаше да има причина за въпроси. Проблемът е, че това е орбитална снимка на повърхността на Марс, направена от височина 247 км. Възползвайки се от този факт, от НАСА твърдят, че това е просто подпочвен прах, изваден на повърхността благодарение на свлачища и вдигнат от вятъра.
доста странен прах, не мислите ли? Някак си се е показал избирателно в еднакво количество и то в определени точки. За тези и други подобни нахрасти обекти, пък обяснението е, че представляват разтопяване на сухия лед на Марс. На мен лично си ми приличат малко нахрасти, както всъщност и на много от изследователите на снимките от НАСА в интернет. Това тук, според учените, били просто дюни, покрити с сух лед, който се стопил и въглеродният диоксид се отправил към марсианското небе. Тази снимка е особено интересна, защото според унгарски учени, храстите са органични и през пролета на Марс сивите петна стават по-наситени, все едно се раззеленяват. Номер 7. Каменна топка на Марс. Марсоходът Curiosity е заснел тази идеално кръгла топка на Марс от непосредствена близост. Ако се вгледате, ще видите, че скалите около нея също някак си изглеждат обработени. Според нас обаче това е доказателство, че на Марс някога е имало течаща вода и тя е оформила камъка в тази идеална форма. Всички сте виждали обли речни камъни, нали? Прилича ли ви на тях? При това тази находка съвсем не е единствената. Още през 2004 година друг марсоход, наречен Opportunity, е снимал голяма група подобни обекти, отново изглеждащи като обработени топчета, закрепени за обща скална основа. Тук пък виждаме друга група, като че ли изкуствено поставени камъни, контрастиращи на плоската и светла равнина. Откъде ли са дошли? Там няма склонове и едва ли са останки от метеорит. Той би ги пръснал много повече. Все още няма правдоподобно обяснение за тези феномени. Номер 6. Структури на Марс. Представям ви една структура на червената планета, която изглежда странно и прилича на изкуствено създадена. Виждаме правоъгълна геометрия на първия етаж и квадрат под 45 градуса на втория, с ясно изразен черен кръг. Снимката е с лошо качество, защото е правена през 1972. И от тогава мистериозно нито един марсоход и нито един сателит не са снимали този обект отново. Защо ли? Как мислите? Дали няма нещо по-особено, свързано с него, което от НАСА не желаят да се знае? На втората снимка пък виждаме сложна структура с изразени стени и нещо като тунели, а околността е напълно равна. Няма хълмове, планини, долини и други особености на релефа. Правилните геометрични форми винаги будят съмнение. Не знаем дали е древен град, но определено изглежда странно и все едно има оформен вход. Така, стигнахме до средата на видеото, където по традиция учтиво ви напомням да оставите по един палец нагоре, в случай че все още не сте, и да продължаваме, защото следват още по-интересни мистерии на Марс. Номер 5. Кратер с купол на Марс. Всички сме виждали как обикновено изглеждат кратерите, било то на Земята, на Луната или на която и да е скалиста планета. Няколко кратера на Марс обаче будят известно подозрение. Ето го първия. Кадрите са направени от Mars Global Surveyor и напомнят за Патомския кратер в Сибир, за който също съм ви разказвал. В кратерите вместо дупка има изпъкнало полукълбо, приличащо на купол и като че ли е изместено леко встрани. Тези кратери съществуват в близост до нещо, което много прилича на система от уребрени тунели. За тях ще говорим по-обстойно в следващата точка. Има още подобни кратери на повърхността на Марс и до сега няма обяснение как са възникнали и защо в тях има полукръгло тяло. Номер 4.
стъклени тръби на Марс. За тези странни образования много изследователи твърдят, че са стъклени тръби, чието напречни подпори се виждат. Изглеждат като изкуствено създадени конструкции от преди хиляди години. От НАСА пък убеждават, че става дума за така нареченият влак от дюни, т.е. оформени са от вятъра. Според учените, в тесни каньони с времето се е събрал пясък и когато задухат напречни на каньона ветрове, започва да се образуват една по една дюни, които наподобяват уребрена повърхност. Такива на Марс действително има, но те приличат на обикновени дюни, а не на тръби и за тях никой не спори. Оставам снимките на екран, за да ги видите по-добре и ако искате, напишете ми долу в коментарите какво според вас е това. Поредица от дюни или странни тръби, създадени от разумни същества. Номер 3. Глава от статуя на Марс. В кратера Гейл на Марс, Curiosity снима обект, който подозрително прилича на глава на статуя. Интернет изследователите дори я наричат женска глава на египтянка воин. Дали е женска, не е много ясно, но действително напомня на чертите на древни египтяни от рисунките, достигнали до нас. Въпреки ясно видимите хуманоидни черти, очи, нос, уста, брадичка, ухо и дори скула, както и коса или шлем, хората в НАСА и големите медии отхвърлят тезата за изкуствения произход на главата и преписват очевидният факт отново на пареидолията. Според тях главата е голяма само няколко сантиметра, въпреки че на снимките не изглежда да е толкова малка. Освен това, тази глава съвсем не е единствената намерена на Марс. Има още няколко. Едни напомнят за шумерски божества, други за женски фигури, пък и това беше нашумяло по едно време. Номер 2. Монолит на Марс. Стигнахме и до един от най-интересните обекти – монолитът на Марс. Надали някой може да твърди, че този правилен паралелепипед, насочен нагоре, може да бъде от естествен произход. Въпреки това в англоязичната Википедия е посочено, че това е просто камък, паднал от близката скала. Скала на снимката обаче няма и очевидно идеално оформеният обект не е случайно паднало парче. Въпреки обичайното мълчание по тази тема, официално свързаните с космоса хора, като например Едуин Олдрин, участник в мисията Аполо 11 и вторият стъпил на Луната човек, се включват в дискусията, като той специално защитава тезата, че този монолит е направен от разумна цивилизация и дори че на Луната е видял още един като този. Номер 1. Пирамиди на Марс. Сателитите на НАСА са заснели още един странен обект, или по-скоро група от обекти, много приличащи на изкуствено създадени пирамиди. Ясно се виждат ъглите, правите на триъгълниците, оформящи стените и основите. Според някои изследователи, те силно наподобяват египетските пирамиди на Земята. От НАСА твърдят, че това изобщо не е така, защото тези обекти не били по-големи от една лека кола. Не коментират обаче предположението, че може да са много древни структури, затрупани с пясък и почва, и това, което се вижда, да са само върховете им. Относно произходът им, официалната наука си знае едно и също. Това са естествени камъни, оформени така странно от вятъра. Според изследователите на снимката на НАСА, дължината на основата на най-голямата пирамида е километър и половина, а височината й – 1 километър. В началото на това видео ви попитах, дали вярвате, че на Марс някога е имало или все още има живот. След като изгледахте всичко, напишете ми един коментар с вашето мнение по въпрос. Аз отивам да чета. Хаштаг бонус – гъби на Марс.
Растат ли гъби на Марс? Според официалната наука, отговорът е не. В научното списание Advances in Microbiology обаче е публикувана статия, в която се твърди, че на Марс растат гъби, което означава, че има живот. Те стигнали до извода, че на нашия съсед растат не само нормални гъби, но и различни, и тук ще цитирам, гъбички, плесени, водорасли, лишеи и даже анаеробни микроорганизми, чието развитие може да се наблюдава във времето. Учените забелязали, че на различните снимки някои сферични обекти се променят, което водело до извода, че са живи. Светлите кръгли камъни не само сменяли размера си, но и броя си, който се увеличавал и то доста бързо, в рамките на дни. При това те растели или са смалявали в зависимост от смяната на сезоните на Марс. Ако видеото ви е харесало, давайте палец нагоре. А ако искате да ударите едно рамо в нещата, които правя, споделете го с приятели в социалните мрежи. На вас не ви коства нищо, но на мен ми помагате много, за което ви благодаря. Не забравяйте и да се абонирате за канала. Става супер лесно от кръгчето с моята снимка ето тук. Маркирайте една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. Ако искате да запълните времето си с още интересни факти и подобни теми, цъкнете някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!